Струват ли си LED маските? Целият шум около тях. Честно казано, резултатите говорят сами за себе си. Ето как да използвате LED маската на VIP козметика, за да получите най-добрия ефект. Най-подходящият момент за използване е след като почистите лицето си и преди да нанесете останалата част от сутрешната или вечерната си рутина. Когато избирате режим, съобразете го с нуждите на кожата си. Ако се фокусирате върху фини линии и загуба на еластичност, изберете червената светлина, която подпомага естественото производство на колаген. Ако се събуждате с уморен вид и тъмни кръгове, използвайте подходящия балансиращ режим, който помага кожата да изглежда по-свежа и отпочинала. А при несъвършенства и пъпки, режимът със синя светлина е отличен избор за по-спокойна и по-равномерна кожа. Постоянството е ключът към видими резултати, затова използвайте маската ежедневно. След няколко седмици редовна употреба можете да продължите с поддържащ режим, за да запазите постигнатия ефект. Много съм доволна от резултата. Можете да я поръчате от сайта на VIP Козметика. Побързайте, докато все още е налична.